Днес искам да ви покажа едно чудесно устройство, плод на съвременни технологии, което помага да се намалят хроничните възпаления в тялото, болки в ставите и мускулите, нарушен сън през нощта. Защото съвременният човек, за съжаление, няма достатъчно контакт с природата. А ние сме едни електромагнитни същества, които са създадени да живеят в тази природа, да контактуват с земята, дърветата, тревите и така нататък. Но сме затворени в едни бетонни сгради, обути, облечени, особено зимата е доста по-сериозен този проблем на натрупване на статично електричество в тялото, което води до различни здравословни проблеми във времето. Какво решение може да приложим, за да се отървем от това излишно електричество? С модерната технология, която в къщи може да си донесем природата, е това килимче за заземяване. Идва си тук с книжка, с опътване. Ето пише какви ползи има от използването на това килимче: намаляване на хронични възпаления, облегчаване на болки в мускулите, ставите, подобряване на съня, намалява кортизола следствие на високия стрес, по-добра енергия, по-добро кръвообращение, по-добро възстановяване и елиминиране на ефекти като умора и главоболие. Какво представлява това килимче? Това килимче има две страни. Dr. Nature Health. Тази гладката страна всъщност е активната, с която може да контактува, било то стъпала, ръце, просто да има досег с тялото. Препоръчва се 30 минути на ден, за да може да се отведе излишното електричество. В комплекта си има кабел и контакт, който забелязвате, че е изолиран, контактува само с земята. Т.е. трябва да се постави в заземен контакт. Това трябва да го знаете предварително. Ето тук се свързват. Всъщност това е накрайника за килимчето. Свързвате килимчето. А тук поставяте в един от двата отвора. Няма значение. И това го поставяте в контакта. По този начин вие нямате контакт с електрическата мрежа, а просто отвежда излишното електричество от вашето тяло в електрическата мрежа. Пак казвам, важно е да бъдат заземени контактите, в които се поставя килимчето. Дали ще стоите под бюрото, да си го сложите за 30 минути, дали ще си го сложите вечер в леглото, просто е добре да има контакт с кожата. Може да се сложат тънки памушни чорапи, ще намали контакта, но пак има някакво въздействие. Важното да има проводимост. Уникално решение, ако нямате възможност да контактувате достатъчно с природата, да си имате едно такова килимче в къщи и да си го ползвате, за да намалите възпаленията и болките в тялото. Вижте още подробности на линка в описанието.